Много важно в такива двубои е да се умееш да откриеш резултата, за да може противника да се отвори, да отвори повече пространства и да се възползва втори път за отбелязването на гол. Съумяхме да отбележим два гола, така е, особено втория доста красив. И когато си отбелязал два гола в едно дерби, мисля, че и не си допуснал и закономерно да победиш. Изгледа ли добре, организирано след той първ гол? Променили съм на 4-3-3 и тук сме изгледали добре, имали сме нека инициатива према напред и по-добро положение. И примем той втори гол, кой е за закончен матча, и след това много трудно е да се отбор подигне и така загубихме матча. Не знам дали сте забелязали, но аз в почти всеки матч пробвам такива удари от центъра. До сега не бях карвал гол, но може би днес беше точно момент и успях да отбележа. Много точно винаги мога да го очакваме това нещо. Всеки момент е, че на мен не ме изненадва. Знам за какви качества разполага точката, че наистина съм щастлив, че вкара този гол. Виждате, той опитва на мачовете така нестандартни удари. Днес вкара един великолепен гол. Щастливи сме за него за това прекрасно изпълнение и дано вкарва още повече такива голи.